Така, намираме се в най-критичната точка на България днешния ден, точно пред Народното събрание Александър Невски, където се избира патриарх и протестират хората, които излезаха днес да надигнат глас на недоволство в София. Картината, която виждате в момента от Министерски съвет и храма вътре. Картината на живо е пред паметника на цар-освободител, пред Народното събрание, където множеството преминава отново дефилирайки в посока Орлов мост, тръгвайки от президентството. При мен в Дядо Йоан в момента софийският викариен епископ се води той, произнася слово в Александър Невски. При мен е Жорж Ганчев, едно от, бих казал, емблематичните лица, запазили своя позитивен характер на българския преход. Благодаря много. Здрасти, Николай. Преживял си не един такъв миг, за разлика от много други хора. Хаос е лош бизнес. Да, коментара. Хаос е много опасен за държавата. Най-голямата корупция е закон за обществените поръчки. Второто, в БАН моя екип от съветници е направил тук 2 точки, как да съкратим енергията с 50% и дадеме 3 месеца разходка на хората, които няма да ги плащат, докато тия не са наказани за 50 годишни апаратури. Тия точно големите пари. Подменени, така, всичко, което не са свършили, се облагат до дупка, 3 месеца да си отдъхнат хората и тогава почват по нов път. Значи това е реално, това е факт. Най-вече утре предлагаме за служебен премиер човека, професор Димитър Иванов в Лондон, който съветва банките от 89-та година. Той управлява един инвестиционен фонд в Сан Франциско. Така наречения лондонски професор Димитър Иванов, който преподава финанси и икономика в Лондонския университет. И това. Провели сме предварителни разговори с него и получихме съгласието му. Това пише до президента. Сигурни сме, че същия отдавна е оценен по достоинство от всички обществени и политически сили в България. Кой предлага Димитър Иванов за служебен премиер на президента? Национално патриотично обединение, което в 2005 година имаше цвета на нацията при мен и аз отказах да ходя с фашизоиди като Болен Лидеров и компания. Или като моят приятел Петър Берон, който ме излъга, че отива да прави дискусионен клуб с професор Марков в Софийския университет и отиде при разузнавачите в защита. Така. И тем подобни. Трябвало да бъде реабилитиран. Сега е момента Жорж да даде своята дан, тъй като аз нито ми трябват пари, нито ми трябват титли, не ми трябва някой да ме потупа по рамото, но да бъдеш полезен в отечеството е морално задължение на всеки един от нас. А хората що се обърнаха така, що политиците? Първо, те имат право. Второ, политическата класа е нефелна и тя трябва да си ходи. Тия льохмани в БСП, например, които 7-мо Народно събрание са едни и същи муцуни, от които много богати, а другите батковци, които са големите олигарси, им казват какво да правят постоянно. В СРС некъв Евгений Бакърджиев в момента се готви да се върне, внимавай, да се върне в политиката и да правят пак старото СДС 16 партии. Защо? Софиянски също виждам, че напоследък е доста духовит по студията и гласовит така. На Стефан момента беше наистина използван и той наистина помогна като временен шеф на временно правителство. Свалям му шапка, но след това много тежки моменти имаше, когато трябваше да доказва откъде са парите. Така, сега имам тук едно листче, което казва екипа към БАН. Мислиш, че е добър вариант да се обърне президента Плевнелиев към Българската академия на науките за експертен потенциал за бъдещ кабинет, защото като че ли само там май са необвързаните корпоративно и политически личности. Например, морално задължение. И второ, от хунвейбините по улиците, които половината са от руското КГБ платени, другите от янките и третите от местните олигарси тук. Има 20% честни, почтенни, протестиращи млади хора. Аз искам да чуя тия 20%. Оригиналите. Искам те да дойдат. Искам да кажат какво предлагат. Не какво желаят. Какво предлагат. Тия са мистер Никойци от улицата. Това не е 848 година революцията в парижките улици. Или 789 с гилотината във Франция. Това е 21 век. Тук аматьори ще разбият страната и икономиката, ще настъпи такъв глад и ще изгоним всички млади хора, докато кажем Джак Робинсън. Следователно, ние желаеме тъждествени заплащания на хората, млади хора с дипломи. Желаеме ги щастливи в България. Сега съм прекарал. Се появиха и такива искания. Между другото, да се дигнат парите за образование, да се свалят таксите в университетите. Ерго, говориш. Между другото, доста нови искания. Неща близки до сърцето ми. Сега бех 5 седмици в Англия и в Америка. Направи ми впечатление, младите хора нашите,
Има един вестник електронен на жената на нашия велик композитор там Иван Кутиков. Жена му Пепа, бивше от вестник Труд. Има електронен вестник. Стигнахме. Направихме организация на патриотично обединение Чикаго, Детройт, в Атланта, направихме в Канада, направихме в Уелингтън, в Нова Зеландия, в Австралия, в Южна Африка. Младите хора оттам казват, желаеме да се върнем, но когато имаме тъждествено заплащане според това, които ние наистина сме в света. Света е едно глобално село. Добре, кажи ми сега, ти си човек, който познава работата на институциите. Как да се реши тази политическа криза? Това по същество, което се случва, е политическа революция. Абсолютно. Започва като социален бунт, с неплащането с невъзможността да се платят сметките. От днес вече исканията са много политически, много радикални. Как да се реши, като политическата класа няма много оръжия, така, инструменти, с които да въздейства? Какво прави вечната Амбър Дилов син там или на Слабаков сина? Какво прави там? Любен Дилов е при нас тук в студиото. Какво прави онзи Валя, където взриви мавзолея? Какво прави Сашо Каракачанов, генералски син от БКП? Да продължавам и да изреждам. Изреждай колкото трябва пяната да бъде спряна. Кой обаче, Жорж, да поеме отговорността в този момент? Президента има едно единствено доказване по Конституция. Това е момента. Хората имат съмнение към него, първо заради това, че беше издигнат от партия ГЕРБ, да разкъса връзките си с нея, второ заради икономическите кръгове, които биха могли да надничат зад него. И с право. Но той по-мъжки трябва да рискува. Затова е станал президент. Тоест да избере себе си, народа, а не тези, от които в момента, щом стане изтривалка на Бойко, Мойко, Цецо, Мецо, Ичо, Гичо, Атанаси, Спас отляво или някои други олигарси от чужбина, той ще приключи в очите на народа като президент. Зато и той знае това. Това е много лошо, обаче, защото тогава няма да остане никой. Нали? И тогава хаоса е неминуем. Аз затова отивам утре сутринта с моите хора и прилагам оригинала така, изчистен на това писмо. При Плевнелиев. Абсолютно. Отделно ние предлагаме ето това нещо, което казва. Кратко резюме за проблема с високите цени на енергията за битови потребители се решава само от подзаконови нормативни актове на ДКВР. Този процес се извършва спешно въвеждане на наказателни санкции около 30-50% върху монополите и енергопроизводители и енергоразпространители. Тези наказателни такси и санкции са заради технологичната изостаналост на нашата енергийна система, която сега е на ниво от преди 50 години. Добре. Благодаря ти за така, твоите думи. Това, което мога да кажа е, че TV7 показва може би най-пълноценна картина от днешния ден в България. Избираме патриарх и протестираме, говоря като народ, който протестира по улиците. Затова показваме всичко това. Имаме ли репортери, които са готови да ни разкажат какво се случва? Да ти допълня едно изречение за патриарха. Този човек е открил моята ротонда в дома ми във Владая. Неофит. Този човек е бил и в другия ми параклис на Екзарх Йосиф 7, където е градския ми дом. Той знае, че аз съм помагал на Българската православна църква и съм наистина вярващ. Бог му прати този шанс в името на България. Искам да благодаря на всичките хора на първа линия там, примирил се явно с този избор. Клерици, че беха умни и оцениха истинския патриарх по достоинство. Благодаря ти, Жорж. Това беше Жорж Ганчев, гост на нашото студио, гласът на народ.